Здравейте хора, това е втори епизод от моето показване на Portal Gun. Така, какво ще да показвам? Значи нищо, добре. Това ще е по-кратко, защото преди без искам да... Това. Мисля, че трябва да се сложи за... Така се чу това. Добре. Простете кашко. Кой е това? Добре. А всъщност, ако не знаете, тези обувки са ако се ползват, просто си ги слагате. И примерно сега пишете Game отново. Както виждате, никакви сърца не ви взима. Ето вижте, тук никакви сърца. Умри. Ако станем на него, какво ще стане? Всъщност мода за това тук е морт. Да, аз му викам поне. Не знам, морт трябва да се казва. Ако някой иска да играе на него, с него много се научи. Тут. Добре, но продължаваме. По-натам ще ви показвам за още модове, там каквото и да е, ще ви показвам. Какво е това? Сетих се. Всъщност, това тук трябва да сложите Portal Gun. Ако ще правите някакъв мод, после това, скате го и си го взимате. Това е много готино. Хора е така. Слагате си го, си го взимате. Не. Добре, така. Това ако може да се махне. Да, супер. Днеска само Portal Gun ви показвам шорт клипа за Portal Gun. Portal Gun. Ихи, чакай да изпълня. Добре. Още нови работи, къде да ви казвам, това е това. Portal Spawner. Yes. Какво е това? Добре. Portal Spawner. Що не трябва така? Махай се. Ужасен звук издаваш ти, бе. Не ми се слуша от тебе. Ужасен звук издаваш ти. Сещам се за една идея, но не знам дали ще работи. What? Това не е от мода. Да. И това не е от по... Ще ви покажа. Може, айде ще ви покажа. Но не е от този мод, само да знаете. Скейтборда си е от друг мод. Така, добре. Така, супер. Махай се, бе. Така. Добре, а това дали ще работи с това? Не. Добре. Ако направя така, да има Portal Gun и се спавам от някакво друго место. По-добре да сложа лед.
Това ще е за края на епизода. Края на епизода. За края на епизода. Нищо не подсили. Абе, оставя се. Добре. Това ще е за края на епизода, хора. Много клипа да я харесал. И... добре. Уи! И точно тук взимаме порталбена и се... Да ви хареса клипа и се абонирайте! Абонирайте се.